Здравейте отново с вашите въпроси и темите, които ви вълнуват в света на Формула 1. Сега ще се спра на въпроса, по-скоро наистина на темата, на тази глава от модерната Формула 1, наречена отношение между Хонда и Макларен, от които се интересува Христо Цеков, който пита дали е възможна раздяла между Хонда и Макларен след катастрофалният сезон, на който сме свидетели през тази година. От това, което виждам, чувам, чета, в огромна степен смятам, че за раздяла абсолютно няма как да се говори. Дори за момента, въпреки изключителните трудности, с които се сблъска отбора на Макларен Хонда, не се говори и за търсене на някакъв вид компенсации, за намиране на начин, по който едната страна да се реваншира за недостатъчно добрите компоненти, които дава на другата. Просто за момента и в Локинг, и в Сакура са наясно с това, което им предстои да правят, и не смятам, че скоро изобщо може да се говори за някакво допълнително обтягане на отношенията, изобщо за раздяла между Макларен и Хонда. Макар че наистина доста хора смятат, че Макларен би трябвало директно да търси ново партньорство. Напротив, в Макларен са 100% сигурни, особено след Гран При на Япония, след поредните срещи, които направиха там, че Хонда имат и ресурсите, и желанието, и потенциала, и всички необходими компоненти, за да направят възможно най-добрата задвижваща система. И както Фернандо Алонсо казва, ако изобщо някой би могъл по някакъв начин да създаде компоненти, да създаде задвижваща система, която да победи Мерцедес, било в близко или в по-далечно бъдеще, то това е именно Хонда. И неговото решение да отиде в Макларен Хонда тази година е било продиктувано именно от това разбиране. Сега, дали разбира се всичко това ще се случи, предстои да видим в близко или в по-далечно бъдеще. Но, защото историята помни и случаи, в които наглед абсолютно всичко подредено като потенциал е на лице, като възможности, като ресурси е осигурено. В случая с Тойота е повече от показателя в това отношение. В крайна сметка резултата не дойде. Да, Хонда има огромно минало, Хонда има страхотни постижения във Формула 1, както и Макларен, разбира се, но няма сигурната гаранция, че това ще се случи. Сега, все пак обаче има много сигнали, че постепенно те намират верния път и вероятно още следващата година, както казва и Дженсен Бътън, ще видим дали действително започват да напипват посоката, защото най-разочароващото в тяхното представяне тази година всъщност не е друго, а това, че подобренията и развитието, което те демонстрираха, всъщност не доведе до стъпки напред. Това е всъщност проблема, че мнозина са убедени, че те не са наясно с това, което трябва да се променя и как да се променя. Но за раздяла със сигурност няма как да става дума в момента. По-скоро, наистина, ще се търси още по-интензивно, още по-агресивно дамирането на верните решения, които да ги изведат напред. На Монца, например, чух много интересни информации за това, че те са разбрали още буквално през май месец, дори през април, че конструкцията, която има цялата задвижваща система с двигателя, с това турбо, с аксиално пълнене, при което въздуха влиза по уста на движение, не влиза отстрани, както е при останалите по уста. Просто конструкцията е ограничена. Няма как това турбо да стане по-голямо, ако не се разруши и промени целият двигател. Така че, за да се случат нещата, разбирайки всичко това, което до тук има като информация, в Хонда трябва да променя цялата конструкция. Това не може да стане при формата на правилата в момента. Затова се говори толкова интензивно и за допълнителни възможности в развитието и през следващата година да не са 25, токена да са 32 и така нататък. Тъй че, ако успеят в политически план да си отворят още пространство за развитие, ще имат и по-големи възможности да
да постигнат крайния резултат, към който се стремят. Много интересна е темата и затваряйки я вече, трябва да кажа наистина, че за раздяла, за замяна на Honda с друг доставчик за McLaren, абсолютно в момента не може да се говори. Едните и другите са абсолютно убедени, че само това е пътя, по който могат да вървят напред. Това е убеждението и на пилотите. Те, общо взето, нямат и много други опции. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с следващи ваши теми.